Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад. Това е сутрешния блог по RMTV. Аз съм Калин Иванов. Днес в предаването ще видите. След 8:30 ще проследим един случай, който ви показахме преди повече от месец. Става въпрос за Майя Нешкова от Берковица, която твърдеше, че е бита от общински съветник. Ще опитам да се свържем с нея, тъй като ни сигнализира, че има развитие по този случай. След 9 пък при нас ще бъдат в студиото депутата Деница Симеонова от Продължаваме промяната Демократична България и Силвия Боюкчиева, която е председател на Сдружение Врачанските къщи. С тях ще си говорим какво трябва да се промени в закона за културното наследство. След 9:30 пък ще проследим парламентарния контрол в Народното събрание. Там трябва да бъдат изслушани няколко министри. Всичко това в петъчното издание на сутрешния блок. Сега е време за новините, веднага след което при мен ще бъде колегата Донка Антимова, с която ще обсъдим последните актуални събития от последното денонощие. Останете с нас. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Новоизбраните конституционни съдии от парламентарната квота Десислава Атанасова и Борислав Белазелков полагат клетва. Церемонията започва от 11 часа, на нея трябва да присъстват председателят на Народното събрание Росен Желязков, президентът Румен Радев и представителите на Върховния касационен съд и Върховният административен съд. Във вторник Радев сезира Конституционния съд за избор на новите членове и призова те да не полагат клетва. Народното събрание гласува на първо четене промените в наказателно-процесуалния кодекс. Точка 2 от дневния ред на депутатите е обсъждане и гласуване на промени в закона за Европейската заповед за разследване. На петъчния парламентарен контрол ще бъдат изслушани и министри, сред които финансовият Асен Василев, социалният министър Иванка Шалапатова, вътрешният Калин Стоянов, министърът на здравеопазването Христо Хинков и министърът на транспорта Георги Гвоздейков. Нови 20 електронни административни услуги ще предоставят от Министерството на вътрешните работи, съобщават от пресцентъра на ведомството. Предстои общия брой на електронните услуги, предоставени от МВР, да достигне 74. Освен въвеждането на 20 нови услуги, ще бъдат подобрени и улеснени процесите за заявяването и обработка на съществуващите услуги, като ще се намали съществено административната тежест за хората и бизнеса. В рамките на извършваното надграждане на системата, потребителите й ще могат да проверяват своите връчени и невръчени фишове, наказателни постановления или споразумения и да ги заплащат онлайн без начисляването на допълнителни такси. За улеснение на ползвателите тези справки ще могат да се правят по различни критерии – ЕГН, номер на лична карта или свидетелство за управление. Предвидена е и възможността гражданите да могат да попълват и подават по електронен път декларация за изгубени, откраднати, повредени и унищожени документи за самоличност. Пловдив решава дали да пусне учениците в грипна ваканция. В 13 часа областният щаб ще обсъди нивата на заболеваемост при децата и учителите. По последни данни, над 19% от учениците в областта не ходят на училище заради заболяване. От днес в грипна епидемия е и област Пазарджик. "88 са новите случаи на заразата COVID-19 за последното денонощие. При направени 2285 теста показват данните на единния информационен портал. Активните случаи на заразата са 7588, излекуваните са 16, починалите 3, в болница остават 320 души. За последното денонощие са поставени 35 дози от антиковидните ваксини. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Днес
днес облачността ще е променлива, често значителна, но само на изолирани места в източната половина от страната и планинските райони ще превали слабо, предимно сняг. Ще остане ветровито с умерен, временно силен северозападен вятър и с него ще нахлува студен въздух. Максималните стойности ще са между 5 и 10 градуса, в София около 5. В планините и по Черноморието облачността ще е променлива, а в северозападна България ще има много слънце. Най-ниски ще бъдат температурите през деня във Враца около 4 градуса. По-топло ще е в Монтана и Видин до 9 градуса. Умерен ще е вятъра около и след обяд, временно силен. Следващите дни се очертава да има променлива облачност. Съботният ден във Враца ще започне с облачно време и вероятност за краткотрайни превалявания от сняг. Още преди обяд обаче облачността ще се разкъса до слънчево, но ще се усили вятър. Температурите ще са около 2-3 градуса над нулата, а вечерта отново ще се заоблачи. В неделя предимно облачно, ветровито, не е изключено да превали слаб сняг, а температурите ще се понижат още и максималните ще са около градус над нулата. В Монтана до обяд ще е облачно в събота, но втората половина от деня се очертава да е слънчева с дневни стойности до 8 градуса. Ще духа обаче силен вятър от северозапад. В края на деня отново ще се заоблачи, а неделният ден ще започне със слънце, но бързо ще се увеличи облачността и ще се задържи облачно и ветровито с температури около 6 градуса. Във Видин ще има променлива облачност в събота, повече слънчеви часове ще има след обяд, а температурите ще достигат стойности до 10 градуса. Слаб до умерен ще остане вятърът там, а неделният ден се очертава да е много слънчев, отново с високи температури около 9 градуса. Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, казваме и на колегата Донка Антимова. Добро утро. Как си днес? Добре. Петъчно. Петъчно, да. Така е. В добро настроение, дано и всички наши зрители са в такова. Тези, които не са си направили кафе, ги съветвам да си направят, защото предстои актуалното от последните 24 часа. Точно и ще имат така. Нужда от кафе. Точно така. Започваме с Министерския съвет прие постановление за изпълнението на бюджета 2024. Така министерствата, държавните институции и общините ще могат да реализират своите политики. Това каза министър-председателя Николай Денков по време на вчерашното заседание на Министерски съвет. Сред параметрите на новата план сметка е увеличението на минималната заплата с почти 20%, актуализирането на заплатите в държавната администрация, увеличението на пакета социални помощи и средствата за здравеопазване. Бюджет за хората и за силна икономика. Така определи тази годишната държавна план сметка в началото на днешното заседание на кабинета премиерът Николай Денков. Този бюджет ни приближава и към еврото, и към европейския начин на живот. Има как да бъдем финансово отговорни, без това да бъде за сметка на хората и на бизнеса. Денков посочи и някои от параметрите на постановлението за изпълнение на бюджета. Минималната работна заплата в страната е увеличена с почти 20% и стана 933 лева. До края на месец февруари ще бъдат актуализирани и заплатите в държавната администрация, като актуализацията ще важи от 1 януари тази година. Значително увеличен пакета от социални помощи, чрез увеличаване на линията за бедност, предоставяне на допълнителни средства за закрила и за подпомагане на децата. Значително са увеличени и средствата за здравеопазване. Финансирането на инвитро процедурите е увеличено с 20%, дават се и допълнително 15 милиона лева за скрининг за репродуктивно здраве. Увеличение с 50% има и на размерите на еднократната помощ при бременност и раждане. Учебниците стават безплатни за първи път до 12-ти клас по всички основни предмети. Правителството продължава и политиката си насочена към изграждане и реконструкция на детски градини и училища. Остават безплатни детските градини, както решихме през 2022 година.
което позволява децата да се включат от най-ранна възраст в образователния процес. А общините ще бъдат финансирани по нов начин, подчерта Денков. Чрез проекти, които са обявени прозрачно, и тяхното изпълнение ще може да бъде проследявано чрез налични публични информационни системи във всеки един момент. Чрез тези мерки не се застрашава по никакъв начин фискалната стабилност на държавата, категоричен бе министър-председателят. Друга тема, която следим в новините, както знаеш, е... Да, по всичко личи, че след месец отново ще имаме изборни студия и ще правим избори. Върховният административен съд върна за повторно разглеждане в Монтана делото за избор на кмет на село Габровница. В определението е посочено, че делото трябва да се разгледа от друг състав на административния съд в Монтана. Да видим. Делото ще бъде гледано през следващата седмица. То е по жалба на загубилия кандидат за кмет Ваня Методиева. Припомняме, че след изборите миналата година в новините на РМТВ ви показахме десетки нарушения, заснети по време на броенето на бюлетините. Базовати да не остане празна. Кандидатът за кмет Ваня Методиева настоя бюлетините да бъдат повторно преброени и подаде жалба в ЦИК. След това оспори изборните резултати пред административния съд. Той обаче потвърди избора на кмета на Габровница, а Методиева обжалва пред Върховния съд и делото бе върнато отново в първоинстанционния съд. Има още две дела, които са висящи. Едното очаква решение на Върховен съд, другото също очаква насрочване, то също е висящо за избор на съветници на Общински съвет Монтана. По жалбата на кандидата за кмет Петър Петров са и двете. В община Монтана се очаква насрочването и на частичен избор за кмет на Горно Церовене, след като избрания през месец октомври кмет почина. Много ми стана интересно ръката, която попълваше бюлетините, не знам дали ти направи впечатление, дрехата, с която беше облечена. Анцуки и златни пръстени, да. Точно така, това е може би някаква класика. Габровски аутфит. Няма да казваме марката, тя е доста популярна, но дали не трябва все пак да има някакъв дрес-код за хората, които са... В секцията едва ли, там гледат бюлетините, както видя, на злати да не остане празна. Те ги гледат след края на изборния ден, но не да ги попълнат и да ги отразят в протокола по един друг начин. Първо ги попълват и след това... Имаше и една друга култова реплика. Аз изпомням моя репортаж от изборния ден тогава. Единия пита, да те питам, тия бюлетини, какво ще ги правим? Ще ги оправяме ли или нещо друго? А какво е другото? А да ги оправяме в смисъл да ги оправиме... Да станат валидни или така ще си ги оставяме, да. И станаха ли валидни? Станаха, но след поправки. След поправки, да. Минаха на поправителен. Толкова по тая тема. И сега към тема по ваш сигнал. Автобус на линия номер 5 и 7 във Враца вече няма да качва и сваля пътници от спирката в близост до парка ДНА. За това сигнализират граждани в социалната мрежа. Проверка на РНТВ вчера обаче показа точно обратното. Ти беше на място. Аз бях. И какво видяхме и нашите зрители снощи в репортажа? Като изключим автобусната линия номер 20, която по принцип трябва да спира там,
И другите два автобуса спряха. Има още две линии, които спират там. И двата автобуса спряха и свалиха пътници от въпросната спирка. От община Враца съобщиха, че участъкът е предназначен за пътниците, пристигащи точно от Сгориград, с линия номер 20. Останалите линии са правили компромис до момента за улеснение на пътниците и са спирали на въпросната спирка. Хората обаче твърдят, че спирката е удобна и за възрастните, и за учениците в района. Да видим. До момента на спирката край парка на ДНА са спирали както автобусна линия номер 5 и 7, така и основната номер 20 от Сгориград до Враца, която всъщност е единствената, която има право да спира там. И въпреки това шофьорите спират и до днес, за удобство на хората. Това обаче вече се променя, а пътниците не приеха добре новината. Къде ще я преместят? Старите хора много на сгода тук спирката. Да, вие слизате тук и тук вие на 100 метра. Тук на 100 метра пазаруваме. То тук много граждани се движат, така че и училището е тук и трябва да си стои спирката според мен. Че удобство за възрастните хора са наясно и от тролейбусен транспорт. От повече от месец обаче в дружеството постъпват стотици сигнали за опасно пресичащи хора през оживения булевард. Кой запъна пряко, кой бърза да хване автобуса, но това е предпоставка за транспортни произшествия. Така по време на последното заседание на транспортната комисия от полицията призовават общината да вземат мерки. То не само ние сме го видяли, все пак това са и сигнали, които идват от пътна полиция. Вече на няколко пъти идват и сигнали от граждани и това наложи промяната. Така от тук насетне на тази спирка ще спира само и единствено автобусна линия номер 20. В близост на 200 метра има друга спирка, която е съвсем безопасна. Спирката на Руски даже има изграден на джоб. Има и спиркови навеси за улеснение на гражданите. А само докато снимахме този репортаж, се натъкнахме на редица нарушения. Първо, един от автобусите, който по принцип вече не трябва да спира там, спря. А неправилно пресичащите хора не се притесняваха дори от телевизионната камера. Видя ли го този човек? Видя господина, който пресича. Всъщност, знаеш, че аз съм активен шофьор и действително съм виждала лично как там пресичат нерегламентирано пешеходци, но нали все пак знаеш вината на кого е при, не дай си Боже, нещастен инцидент. Ами да, винаги те се юрват там да хванат автобуса, а други се пък слизат на спирката и почват да тичат безцелно из плотното, поне това ни разказа. А и го видяхме на място всъщност вчера. Видя този човек как е така най-безцеремонно по време на движението си. Като на пешеходната зона. Като точно на пешеходната зона и после... Но се огледа, видях го все пак. Е, то поставя да не се огледа. А на въпроса къде ще местят спирката, ти разправи всъщност. Не, спирката няма да я местят, просто двете линии 5 и 7 няма да спират там. И това, между другото, е дошло след редица сигнали от пътна полиция. Те са забелязали този проблем и по време на последната транспортна комисия в общината, знаеш, ще правят такива заседания, от КАТ са призовали общината да вземат някакви мерки. Те няма как да спрат пътниците, но пък са забранили на шофьорите да спират там. Точно така. Аз не мисля, че шофьорите злонамерено са спирали там. Предполагам, че наистина е за удобство на пътниците. Е, със сигурност. Със сигурност. Даже... Но пък има спирка, на която съвсем преди точно завоя на светофара спират реално, нали така? Поне там има обособени няколко пешеходни пътеки. Не е толкова далече. Разходете се, движението къде е полезно за здравето. Къде ще местят сега? Не знам къде ще местят. Ако разберем, драги зрители, ще ви кажем веднага. И като казахме, драги зрители, тук е момента отново да апелирам. Моля ви се, обаждайте се за сериозни сигнали и оставите координати за обратна връзка, защото не може да си представиш последните дни за какви неща ни се обаждат. Смисъл... Снощи бях лично свидетел на един подобен разговор. Наистина не се обаждайте за сериозни неща и оставяйте координати за обратна връзка, за да можем да си свършим работата по най-адекватния начин. Само що онзи ден, например, ни се обади една жена да ни каже, че пазарската и чанта не се побира в тролейбуса за не знам кой квартал, не си спомням вече.
Тоест, ние като екип няма какво да направим, нито можем да сменим вратите на тролейбуса, нито... А знаеш ли, че мисля дори, че тези по-големите чанти в градския транспорт, те ги трябва да се таксуват. И мисля, че ги таксуват. Хората също са недоволни от този факт. Не се вози с градския транспорт. Аз също не го ползвам, но знам от мои познати, че когато чантата е с определен по-голям размер, трябва да се таксува като пътник. Резонно е да вземем място. Най-град. Тоест, ако отиваш на пазар, връщайки се от Kaufland, извинявам се, от една такава голяма верига. Как му Добре, нека продължим. Купуваме два билета, а ние сме сами всъщност. И казваш, един билет за мен и един за пазарската ми чанта, ако обичате. Да. А предполагам, че е по-ефтин от редовния билет. Не. Тоест купуваш два нормални билета, така ли? Мисля, че да. Трябва да попиташ госпожа Начева при следващото гостуване, дали е точно така. Надявам се да не е скоро, тази жена я побъркахме последните две седмици. А и относно сигналите искам да добавя нещо към изказването на колегата Иванов. Ще помоля също така зрителите, които ни сигнализират, освен за сериозни проблеми. Не омаловажаваме нито един сигнал, искаме да кажем, но все пак не можем да отразим всичко, което ви притеснява. Ще помоля също така зрителите да се обаждат преди вечеря. Не само преди да са се нахранили, а и преди аперетив. Визираш с нощия сигнал. Точно така, преди аперетив. Нека... Е, това ни е работата. Сега трябва да ги слушаме, но пък наистина, нека да е сериозно. Нека да е сериозно, за да можем, и пак казвам, на анонимни сигнали не отговаряме. Най-малкото оставяйте координати за обратна връзка, за да можем да си свършим работата. Не е достатъчно просто да се обадиш и да кажеш, идете снимайте, еди къде си, нещо е станало. В смисъл... Несериозно е, наистина. От анонимен зрител. От анонимен зрител, който нали, на телефона изписва скрит номер. Ние няма как да върнем обратно обаждане и така нататък. Както и де. Толкова по тази тема. Сега е време за любопитното на колежката Антимова. В сезонът на грипа и на стинките днес искам да си поговорим за ползите за здравето и за лимона конкретно. А, така. Какви ползи можем да извлечем от този вкусен цитрусов плод? Той, освен че изобилства от витамин С, е отличен антиокислител и богат на разтворими фибри. Те намаляват апетита и регулират дейността на червата. Често се използва и в кулинарията. Първата полза, която за всички дами смятам, че ще е много любопитно и интересно, насърчава отслабването. Напитката с лимон топи мазнините и холестерола, тъй като е с ниско съдържание на калории, е богат на фибри и намалява апетита. Втората полза от този цитрусов плод е предотвратява констипация. Третата полза има гастропротективен ефект. Сред активните съединения на лимона е лимоненът. За него е доказано, че въздейства противовъзпалително и антимикробно. Предотвратява развитието дори на язви. Знаеш колко хора страдат от такива проблеми. Това се дължи, разбира се, на нередовното хранене, което много голяма част и процент от българите конкретно правят, като се хранят нередовно. Предпазва от инфекции също така. Лимонът проявява антибактериални и противогъбични свойства, които помагат срещу грип, кандидоза, инфекции с бактерии и обикновени настинки. Друга полза от лимона е подобрява вида на кожата. Това е също много важно за нас, за дамите. Редовната консумация на лимон ускорява регенериране на тъкани и образуване на колаген, който придава стегнатост, еластичност на кожата и ускорява заздравяването на рани. Предпазва от преждевременно застаряване и поява на бръчки. Трябва по-често да консумирам лимон. Добре. Мислиш ли? Сега трябва да кажеш не. Смъква кръвното налягане. Това е полезно за хората, които имат такъв проблем. Лимонът регулира кръвното, защото има много флавоноиди, които отпускат кръвоносните съдове и така облегчават движението на кръвоносният поток. Витамин С също понижава кръвното. Другата полза от лимона е предотвратява анемия. Знаеш, има много хора, които страдат от анемия.
поради наличието на витамин С, а този витамин облекчава усвояването на желязо от червата, особено желязото от растителните източници. И последната полза, но не на последно място, предотвратява отделни форми на рак. Това също не го знаех. В лимона се съдържат биоактивните съединения флавоноиди и лимоноиди, които са противовъзпалителни, противотуморни и антиокислителни свойства. Най-добрият начин да получим предимствата на лимона е като използваме всички негови части. Mm-hmm. Сока, пулпата и настърганата кора. Специално за кората е много важна, защото в нея се съдържат всички етерични масла, се намират в нея, именно в кората. Така че измийте хубаво лимона и го консумирайте с кората. Добре, отивам да си направя, да си стискам един лимон. Сега, докато гледаме прогнозата за време. Дано след рекламите не тия кисела физиономията. Тя от други неща ми става кисела, как се иде. Благодарим на колегата Донка Антимова за актуалните теми днес. Ще я видим отново в понеделник, ако не се лъжа. Първо ще ме видите до вечера и след това отново в понеделник. До вечера в 19:30 тя ще ви представи по-важното от страната и северозапада. Сега да видим какво време ни очаква, веднага след което продължаваме. Хубав ден! Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Днес облачността ще е променлива, често значителна, но само на изолирани места в източната половина от страната и планинските райони ще превали слабо, предимно сняг. Ще остане ветровито с умерен, временно силен северозападен вятър и с него ще нахлува студен въздух. Максималните стойности ще са между 5 и 10 градуса, в София около 5. В планините и по Черноморието облачността ще е променлива, а в северозападна България ще има много слънце. Най-ниски ще бъдат температурите през деня във Враца около 4 градуса. По-топло ще е в Монтана и Видин до 9 градуса. Умерен ще е вятъра, около и след обяд, временно силен. Следващите дни се очертава да има променлива облачност. Съботният ден във Враца ще започне с облачно време и вероятно за краткотрайни превалявания от сняг. Още преди обяд обаче облачността ще се разкъса до слънчево, но ще се усили вятъра. Температурите ще са около 2-3 градуса над нулата, а вечерта отново ще се заоблачи. В неделя предимно облачно, ветровито, не е изключено да превали слаб сняг, а температурите ще се понижат още и максималните ще са около градус над нулата. Монтана до обяд ще е облачно в събота, но втората половина от деня се очертава да е слънчева с дневни стойности до 8 градуса. Ще духа обаче силен вятър от северозапад. В края на деня отново ще се заоблачи, а неделният ден ще започне със слънце, но бързо ще се увеличи облачността и ще се задържи облачно и ветровито с температури около 6 градуса. Във Видин ще има променлива облачност в събота, повече слънчеви часове ще има след обяд, а температурите ще достигат стойности до 10 градуса. Слаб до умерен ще остане вятърът там, а неделния ден се очертава да е много слънчев, отново с високи температури около 9 градуса. Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад продължава. Гледате ни наживо по RMTV, както и в социалните мрежи. Сега, към трафик информацията за тези от вас, които им предстои пътуване и се чудите какво се случва по магистралите в страната. Имайте в предвид, че има ограничение около в района на Перник, което започва още от утре заради 30-то издание на Международния фестивал на кукерите. Знаете, там в събота и неделя ще се проведе 30-то издание, така че ще има сериозно ограничение на движението между София и Перник. Имайте го в предвид, ако пътувате към фестивала. Въоръжете се с много нерви, предполагам, че ще има хиляди автомобила натам.
И още към това, което виждате всъщност в момента, са реалните ограничения чрез приложението Лима на Агенция Пътна инфраструктура. Започваме с автомагистрала Хемус. Напомняме отново, че движението в тръбите в посока Варна на тунела Топли дол и Правешки ханове на автомагистралата е ограничено заради основен ремонт. Той ще продължи доста дълго, чак до юни месец. На автомагистрала Марица, на Струма, прощавайте, на Марица няма въведени ограничения, съобщават от пътна полиция. На Струма пък от 23 до 24 км в посока Кулата движението се осъществява с повишено внимание и ограничение на скоростта до 50 км в час във връзка с невъзможността за полагане на износващ пласт от асфалтовото покритие. В област Враца и София движението по пътя Мездра-Лютидол от 160 до 172 км се ограничава за всички моторно-превозни средства поради строително-монтажни работи за модернизация на пътя. Обходният маршрут е както следва. За леките автомобили до 3,5 тона преминават през път 3004 Павелче Челопек, 3.16.02 Челопек Лютиброд и 2.16 Лютиброд Елисейна Сполге, както и по Софийски околовръстен път и обратно. За тежкотоварните автомобили обходният маршрут е през път 2.13 Крапчене Криводол, Борован Бяла Слатина, Долни Дъбник 1-3 Долни Дъбник Луковит, Златна Панега, автомагистрала Хемус и обратно. Както могат да минават и по път 2-15 Враца Борован, 2-13 Борован Бяла Слатина, Кнежа Долни Дъбник и по път 1-3 Долни Дъбник Луковит, Златна Панега, автомагистрала Хемус и обратно. Срокът е, както знаете, до 15 февруари. Това обеща и министърът на регионалното развитие при посещението си във Враца преди седмица. Видин, временно са въведени следните ограничения. Движението по пътя Добри дол Монтана в двете посоки е ограничено за моторни превозни средства над 12 тона. Това обаче не важи за преминаването на автобуси. Обходният маршрут е по Е79 Видин Монтана в двете посоки. Временно движението по път Видин Кула от километър 0 до километър 12 се извършва с повишено внимание заради частичен ремонт. Това ограничение ще важи до 26 януари, т.е. до утре. Да видим дали ще е така. В понеделник ще го проверим със сигурност. Движението по път Оряхово-Лесковец, остров, границата с Племен от 118 до 119 км е ограничено за моторни превозни средства над 3,5 тона поради свлачищни процеси и намален габарит на пътното тяло. Обходният маршрут е през Оряхово-Селановци, Галово остров, границата с Племен до 30 декември, чак е това ограничение. Движението е ограничено за тежкотоварни автомобили и по път 3-103 Мездра Горна Кремена, Златна Панега, Роман от километър 7 до километър 27 поради критично състояние на моста при километър 7 село Горна Кремена и влошено състояние на пътя Горна и Долна Кремена. Обходният маршрут е през Златна Панега, Луковит, Долни Дъбник, Бяла Слатина и обратно. Временно е ограничено и движението по път Своге Караш Хубавене Роман в участъка от село Караш до село Хубавене заради свлачище при километър 25. Обходният маршрут е през Роман, Ябланица, Осиковица, Правешка Лъкавица, Караш за пътуващите от Роман за Караш и Ябланица Роман Хубавене за пътуващите от София и Ловеч. До 30 март обещават от АПИ да възстановят движението там. Доста голям срок бих казал аз, но пък, щом така са преценили експертите, няма какво да се направи. Това, което виждате, пак казвам, са ограниченията в реално време и ремонтите в цялата страна, чрез приложението Лима на АПИ. А такъв е трафика към тази сутрин. Данните са на Агенция Пътна инфраструктура и Пътна полиция към 7 часа сутринта. Сега правим кратко прекъсване, веднага след което продължаваме. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо! Добро утро, Северозапад продължава. Гледате ни наживо в ефира на RMTV, както и в социалните мрежи. Преди повече от месец ви показахме историята на Майя Шейнова от Берковица.
Знаете, тя се оплака, че е била нападната и бита от кандидат за кмет на Берковица. Има ли развитие по този случай и какво се случва към момента? Тя е на пряката ни телефонна линия. Добро утро, госпожо Шейнова. Добро утро. Какво се случва? Получих постановление за отказ да се образува до съдебно производство. Въпреки, че сме подали всички документи, съдебно медицинско удостоверение от Монтана, за спешна медицинска помощ, медицинско удостоверение от ОИК, като в удостоверението от ОИК аз ходих лично за следващите избори в неделя, когато той кандидатстваше за кмет. Аз бях към тяхната партия член на комисия. И той ми извика. Извика ме в офиса, при което ми нанесоха тези побои, заплахи, обиди. Аз всичко това съм го подала в полицията. Освен всичко, като отидох в ОИК, те ми казаха, това е вашия подпис ли? Ме попитат. Аз казах не. Значи има фалшифициране на подпис. Какъв подпис? Казва, за какъв подпис говорите? Той ми казва, че да се откажа за член от комисията. Защо? Защото... Само да бъдем хронологични, че нашите зрители най-вероятно не могат да разберат за какво става въпрос. Какъв е подписът и какво е подписано? В смисъл... Това допълнително го казвам, защото миналия път не го казах. Ама ние не го разбираме. Трябва да е ясно, за да можем да сме полезни по някакъв начин. Този подпис, за когото говори... Отказва да се образува до съдебно производство и се прекратява преписката. Подписа фалшифицирания, който твърдите, за какво е? Моля? Твърдите, че има фалшифициране на подпис. За какво става въпрос? Какъв... Значи, че той ми се обади, като започна да му вижда, извикаме в офис и тогава ми нанесоха побои. Имаше много хора. Има подаден сигнал до 112. След което аз отидох в жалба, подадох в полицията. Ходи в спешна помощ. Говорите за кандидатът за кмет господин Милован Пантелеев, който... Да, срещу когото се води до съдебното производство. Така, ние се свързахме с него, той каза, че това, което твърдите, не отговаря на истината. Ами точно не е така. А той свидетелства, освен това, или той, или не знам кой, е фалшифициран моя подпис. Къде? Като каза, че той искал аз да ме освободи като член на комисията, като аз съм си свършила цялата работа. Разбирате ли? Mm-hmm. Нищо, значи на предния ден, когато занесох протокола на 29-ти вечерта, абсолютно нищо нямаше. На 30-ти това се случва след 15 часа. Обажда ми се по телефона и започва да му вижда, след което му извиква в офиса. И там вече се случват тези неща. Има подаден сигнал 112, има много хора, които са видяли това нещо. Заключиха ме в офиса, защото аз като ме блъскаха и там имаше столови маски, имам седини, имам медицинско удостоверение, какво ли не е в полицията. Всичко са ме подали. И накрая ми отказва да го образува до съдебно производство. Какъв е мотивът? Какво пише в документа за отказ? В мотива пише... следва също така да се отбележи, че към 311 Милован Жан Пантелеев вече няма част за предизборна кампания, което да налага материалите предно и спрещат там по компетентност. Между другото, това става преди... на 5 ноември да се, нали, за кмет да се гласува. На 5 това, ноември? Да, 5 ноември, значи на 29 октомври, 29 11. Бяха изборите. Да, бяха първите избори. Така. Които бяха за общински съветници и за кмет. А това става по време на балотажа, така ли да го разбирам? Значи на другия ден това става. На 30? Да. На 30 той ми се обади по телефона и започна да ми крещи прокурорът писал, че не съм гласувал с преференция за него, което не е вярно и е
ме е приканил да отида веднага при него в офиса. Там аз не очаквах тези неща и тогава ми се случи това нанасен на побой, при положение, че ми избутваха в масата, имам синини, нанесени увреждания, аз съм човек с телк. Оперирана съм от рак на гърдата два пъти и от тази страна, където са ми лимфните възли, да, и оттам са ме блъскали двамата. И понеже в това нещо, когато се случва, те ме заключиха в офиса, защото аз към вратата, като отивах вече, аз си бях забравила даже чантата там, аз успях да изваля от телефона от джоба си, който винаги го държа в джоба ми. И успях да ги заснема. През това време те ме заключиха, те отидоха към накрая, докато не изтриха записа и от ковчето, където двамата съм ги снимала вътре в офиса, понеже твърдят, че нямат видеонаблюдение. И де-факто нищо, аз все едно нищо не са ми направили. Аз това, значи аз съм на 60 години, а това момче, не знам дали от какво е същото при положение, че аз съм си свършила цялата работа и с нищо не съм казва, че съм гласувала за някакъв съветник. Било ми се отворило лището по време на когато съм пускала в кутията, в секцията, при което кутията не беше запечатана с печати на всичките членове на комисията. Плюс това имаше една пусната бюлетина с откъснати тези, нали, да се сложи печати. Те след това не я отчетоха. Значи в кутията е бъркан. А вие по време на... Моята си отвънка съм била. По време на изборите вие каква функция сте изпълнявала всъщност? Член съм била на комисия. Имахме двама членове от тази партия. На господин Панталеев, която представлява. Така ли? Да. И аз съм си свършила работата, което, нали, както той ми е казал, така. В смисъл, аз с нищо не съм го нито видела, нито нищо. А той, заради това, че била съм гласувала за някакъв друг съветник, ама тогава беше отделно за съветник, отделно за кмет. Значи, това какво значение има? Значи, това си е лично, нали? Лично решение, макар че аз съм му казала по време на изборите, тогава той ме пита, аз му казах 105. И понеже другата член на комисията също казала 105, значи може и двете до 105 да сме гласували, това няма проблем. За друг съветник, пак от неговата партия. Но той твърди, че ме е викал за това, че не съм гласувала за, ето така установява адвоката. А когато отидох в ОИКа, аз попитах дали мога да се отпиша от член на комисията след този нанесен побой, защото бях много разтревожена. Тогава ми извадиха управителя на ОИК. Каза, еми при 10 минути дойде за това, че се отписа за член от комисията. Този подпис твой ли? Аз казах, не е мой подписа. Значи има фалшифициране на подпис. А това, мисля, че е много... Според мен си е за затвор, фалшифициране на подпис. Представите ли се? Аз не разбрах къде е бил този подпис. На протокол някъде, така ли? Еми да, на протокол, където иска да му отпише за член от комисията при положение така, твърди прокурора, макар че той ми каза, искаш ли да се запише пак, нали, за член на комисията. А прокурора изобщо абсолютно не е работил по това дело, защото той работи в същата община, към район, поделение към районна прокуратура Монтана и изобщо предполагам, че не е ходило тази преписка в Монтана, защото там има много прокурори и се разпределя на случайен принцип. А още на 6 декември служителка, която обработва тези документи, ми каза преписка да ти дойде и е разпределена на този прокурор Виктор Давидов се казва, който работи в община Берхович. Нован Жан Панталеев и Зоя Панова. Как прокурора ще работи в общината? Еми да, той
Поделението е към района прокуратура Монтана. Към района прокуратура Монтана. А, но се по... Има трима прокурори тук, които работят, от които едната е болничен, една жена и той. И в общината имат стая, в която те работят. В самата община. Нашата община, Берковска. Вие се съмнявате, че нещо не е наред, така ли? Ами, разбира се. Как, даже и адвоката ми като прочете това, установи много нередности и че не са проверявани много неща и че има много невярна информация и сега ще пишем жалба. Обаче, аз за този подпис искам, ако може по някакъв начин да се провери, ще си положа подписа. И който го е сложил този подпис, аз искам да ти плати за това нещо. Графологична експертиза е варианта. Това фалсифициране на подписа, аз отида в банката, аз съм работила 20 години в банка и някой да ми фалсифицира подписа и да ми вземе парите, например, извинявайте много, но това си е наказуемо. Защото той твърди, че ми се обадил да му отписа за член от комисията. Защо? При положение, че аз съм си свършила работата коректно. От... И не е за това, той лъже свидетелство. След случая и след като вие така говорихте и пред медиите, имаше ли още обаждания и комуникация от тогава? Ами имаше. Значи по принцип аз като отидох от там, направо не, аз бях просто оплашена и не знаех аз. Направо това се сетих. Отидох направо в полицията и подадох жалба. При което бях се забравила чантата в офиса, имаше много хора. Точно срещу офиса на Възраждане, отворена вратата на Easy Credit, там имаше клиенти. Само да не казваме фирми, защото е реклама. Моля ви се. Да. И т.е. много хора са видяли тази ситуация, това ли ми казвате? Да, много хора. Там имаше малки деца, млади хора с деца. Чули са как аз пищия и кръщия, т.е. аз не пищия, аз просто видах и накрая ми взе телефон от ръката, моя личния телефон, за да изтрия снимката, която ми избутваха към вратата. Имаше един човек там, който седеше и също ме заплаши, че ще ме тормози, когато ме заключиха. Докато ми изтриха, какво е това? Една снимка ми направих, че съм била вътре, защото после пише в... преписката, че няма видеонаблюдение, което за мен е... Според мен и Easy Credit имат наблюдение. Достатъчно. Много реклами направихме днес в предаването. Аз ще търсим отново ответната страна. Макар, че господин Панталев още тогава каза, че няма да коментира този случай и че ще заведе иск за това, че уронвате престижа му по телевизиите. Как е казал, че ще заведе иск, а при положение, че аз нищо не съм оправила, аз не съм отишла в офиса, може ли да отида аз спрям се и за какво? Ако искал да ме махна за член от комисията, аз ще да си своя подпис и си излежа, излиза. Какво общо има това? Добре. Защо ще подава иск? Защото има един адвокат, който е депутат в Народното събрание и има гръб, така ли? Аз това няма как да го кажа. Много. Аз това няма как да го кажа. Казвам какво е съобщил господин Панталев, когато го потърсихме за коментар, какво се е случило. А нова телевизия, като ме дадоха по телевизията, той въобще не се появи. Да беше се да се защити. Защо не се появи? Защото е гузен и не знаеше какво да каже. Това вече минаваме в един друг формат на едно друго предаване. Дано бързо да успеете да решите този проблем. Всъщност, вие ще обжалвате ли тук? Да, ще обжалваме. Сега прокурора ми каза, че ще обжалваме, защото пише, че може да обжалваме тази тази. Разбира се, че може да го обжалвате. Да. Но го обжалвайте на повърх висша инстанция. Точно аз това искам да се обжалва на по-висша инстанция, защото предполагам, че пак тук ще го остават и... От вас зависи. Предполагам, имате и адвокат, който да ви движи нещата. Да. Желая ви успех. Благодаря. То адвоката ми е един в Бърковица, адвокат Горанов. Той се занимава с моето дело. Добре. Успех на адвоката Горанов за това
което му предстои. Благодаря ви, госпожо. Ще продължим да следим вашия случай. Благодаря, че се обадите. Живи и здрави бъдете. Благодаря ви. Чухте за какво става въпрос. Продължаваме да следим този случай. Както знаете, още предния път говорихме с господин Панталев. Той отказа да коментира този случай, като каза, че пък ще заведе иск срещу госпожата за това, че говори неистини и го клевети в телевизионните ефири. Знаете, че освен при нас и в една друга телевизия беше този случай. Толкова по тази тема. Сега кратко прекъсване, след което са новините и след това ще говорим по останали, по още въпроси. Останете с нас. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Добро утро, Северозапад. От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Новоизбраните конституционни съдии от парламентарната квота Десислава Атанасова и Борислав Белазелков полагат клетва. Церемонията започва от 11 часа, на нея трябва да присъстват председателят на Народното събрание Росен Желязков, президентът Румен Радев и представителите на Върховния касационен съд и Върховният административен съд. Във вторник Радев сезира Конституционния съд за избор на новите членове и призова те да не полагат клетва. Народното събрание гласува на първо четене промените в наказателно-процесуалния кодекс. Точка 2 от дневния ред на депутатите е обсъждане и гласуване на промени в Закона за Европейската заповед за разследване. На петъчния парламентарен контрол ще бъдат изслушани и министри, сред които финансовият Асен Василев, социалният министър Иванка Шалапатова, вътрешният Калин Стоянов, министърът на здравеопазването Христо Хинков и министърът на транспорта Георги Гвоздейков. Нови 20 електронни административни услуги ще предоставят от Министерството на вътрешните работи, съобщават от пресцентъра на ведомството. Предстои общия брой на електронните услуги, предоставени от МВР, да достигне 74. Освен въвеждането на 20 нови услуги, ще бъдат подобрени и улеснени процесите за заявяването и обработка на съществуващите услуги, като ще се намали съществено административната тежест за хората и бизнеса. В рамките на извършваното надграждане на системата, потребителите й ще могат да проверяват своите връчени и невръчени фишове, наказателни постановления или споразумения и да ги заплащат онлайн без начисляването на допълнителни такси. За улеснение на ползвателите тези справки ще могат да се правят по различни критерии – ЕГН, номер на лична карта или свидетелство за управление. Предвидена е и възможността гражданите да могат да попълват и подават по електронен път декларация за изгубени, откраднати, повредени и унищожени документи за самоличност. Пловдив решава дали да пусне учениците в грипна ваканция. В 13 часа областния щаб ще обсъди нивата на заболеваемост при децата и учителите. По последни данни, над 19% от учениците в областта не ходят на училище заради заболяване. От днес в грипна епидемия е и област Пазарджик. "88 са новите случаи на заразата COVID-19 за последното денонощие. При направени 2285 теста, показват данните на единния информационен портал. Активните случаи на заразата са 7588, излекуваните са 16, починалите 3, в болница остават 320 души. За последното денонощие са поставени 35 дози от антиковидните ваксини. Добро утро, Северозапад! От 8 до 10 всеки делник. Наживо. Днес облачността ще е променлива, често значителна, но само на изолирани места в източната половина от страната и планинските райони ще превали слабо, предимно сняг. Ще остане ветровито с умерен, временно силен северозападен вятър и с него ще нахлува студен въздух. Максималните стойности ще са между 5 и 10 градуса, в София около 5.
планините и по Черноморието облачността ще е променлива, а в Северозападна България ще има много слънце. Най-ниски ще бъдат температурите през деня във Враца около 4 градуса. По-топло ще е в Монтана и Видин до 9 градуса. Умерен ще е вятъра около и след обяд, временно силен. Следващите дни се очертава да има променлива облачност. Съботният ден във Враца ще започне с облачно време и вероятно за краткотрайни превалявания от сняг. Още преди обяд обаче облачността ще се разкъса до слънчево, но ще се усили вятъра. Температурите ще са около 2-3 градуса над нулата, а вечерта отново ще се заоблачи. В неделя предимно облачно, ветровито, не е изключено да превали слаб сняг, а температурите ще се понижат още и максималните ще са около градус над нулата. В Монтана до обяд ще е облачно в събота, но втората половина от деня се очертава да е слънчева с дневни стойности до 8 градуса. Ще духа обаче силен вятър от северозапад. В края на деня отново ще се заоблачи, а неделният ден ще започне със слънце, но бързо ще се увеличи облачността и ще се задържи облачно и ветровито с температури около 6 градуса. Във Видин ще има променлива облачност в събота, повече слънчеви часове ще има след обяд, а температурите ще достигат стойности до 10 градуса. Слаб до умерен ще остане вятърът там, а неделният ден се очертава да е много слънчев, отново с високи температури около 9 градуса. Северозапад от 8 до 10 всеки делник на живо. Усмихвам се, защото следващите ми събеседнички са изключително приятни жени. Това са Светла Бойоклиска, председател на Сдружение Врачанските къщи и депутатът от Продължаваме промяната Демократична България Деница Симеонова. Добро утро, дами, благодаря, че сте тук. Добро утро. Повода, по който ще си говорим, е интересен и важен, както за региона, така и предполагам за цялата страна, защото става въпрос за културното наследство. Изложба Врачанските къщи, нестихващо достолепие, повдига темата за промени в Закона за културното наследство. От Сдружение Врачанските къщи вече внесоха няколко предложения за промяната чрез депутатът Деница Симеонова, а подробности ще разберем именно от тях. Първо да говорим за изложбата, която след малко ще видим снимки от парламента. Как мина тя? Какво е мнението на хората, които я видях? Първо бих желала да благодаря на Сдружение Врачанските къщи за това, че благодарение на техния неуморен труд и в област Враца, но и на национално ниво за запазване на паметниците, архитектурните паметници на България и нашите културни ценности, успяха да така съвсем целенасочено да увлекат вниманието на обществото и чрез фестивали, и чрез подписка, в която се включихме. И всъщност от поне една година сме в разговори с госпожа Бойоклийска, за да достигнем до осъществяването на тази изложба в Народното събрание, която, смея да кажа, беше една от най-посещаваните събития в Народното събрание до сега и особено привлече вниманието на народните представители. И тук и давам думата, разбира се, да сподели за съдържанието, което е изключително атрактивно и което през богатствата на Враца от към архитектурно наследство успя да повдигне въпроса за национално значение на красивите сгради. Аз също ще започна с благодарност към нашата народна представителка Деница Симеонова, която ни подаде ръка. Ние сме, както знаете, едно сдружение локално, но явно се превръщаме вече, така да се каже, на национално ниво. Когато правите нещо значимо, няма как да е по друго яче. Това е една кауза, която действително обединява цялото гражданство и още веднъж казвам, безкрайно съм благодарна, че Продължаваме промяната, Да, България, ни подадоха ръка в нашето начинание. На изложбата се отзоваха всички депутати от Враца и това беше също много радостно по покана на Деница Симеонова, да се представиха и останалите народни депутати. Те имат даже и обща снимка. И това показва, че когато каузата си заслужава, абсолютно всички застават зад нея. Mm-hmm.
Както знаете, ние сме сдружение, което защитава архитектурното богатство на България след освобождението, когато се изтегля османското влияние от нашите земи. И тук влиза европейската архитектура на бел епок, така да се каже, на красивата епоха. И нашата цел е именно да запазим останалото, защото много е разрушено. Но това, което е останало, вече да бъдем много осторожни, за да можем да го запазим. Всички пътуваме по Европа вече, това не е нещо, което е недостъпно, напротив, и се възхищаваме там. Ами, не можем ли ние да съхраним това, което имаме тук и да идват тук да се възхищават? Защото нашето е премесено с нашата национална архитектура и също е страшно интересно. Въпросът е да имаме желанието да опазим това, което имаме. В този смисъл ние внесохме три предложения, едното от които се базира на Испанския закон за опазване на културното наследство. И там ясно са разписани начините, по които се финансират частните културни паметници, каквито всъщност са къщите. Mm-hmm. Защото държавните по някакъв начин и тук се опазват. Всички знаеме, читалища, обществени сгради, така. Има нещо, действително, което е да... Но това, което всъщност не се пази, е частните културни паметници, към които спадат къщите, частните къщи. И в Испанския закон много ясно е разписано как става опазването на тези културни паметници. Задавате ми въпрос? Да. Ами, собственик, който на такава къща, на такъв културен паметник, всичко, което се ремонтира като обикновен ремонт, какъвто има всеки собственик на имота си, се финансира от собственика, като му се дават и преференциални кредити. Но всичко, което е фасада и това, което всъщност определя нашата цивилизационна среда, заедно с останалите паметници, директно от публичните фондове. Защото ние всички се ползваме от красотата на тези фасади. Така. И туризма, и гражданството. Трудно би било за един собственик сам да поддържа фасада с елементите, и, като се прибави и трудността, която се създава административна. Защото един обикновен собственик може да си боядиса къщата, както намери за добре, нали? Обаче собственик на такава сграда трябва да изработи архитектурен план, да заплати доста скъпо на архитект, който план после трябва да чака години наред в прочутото Институт за културно наследство, където може и да не мине. И той просто губи тези пари, които е вложил в този момент за архитект. И оттам нататък всички трудности с намирането на строители, които да изработят тези материали. И не виждам защо трябва само и единствено собствениците, защото ето виждаме какъв е резултат. Просто тези къщи рухват. Можем ли да вземем този пример, госпожо Симеонова, и да го приложим в България? Абсолютно. Това, което съгласихме с всички колеги и, както каза и госпожа Боюклийска, опазването на културното ни наследство е една надпартийна задача. Това трябва да е национална цел, именно защото тя влияе и на туризма, и на така добрия, както и ние продължаваме промяната, казваме европейски живот с европейска архитектура. Много са свързани областите и действително частните къщи играят значима роля в облика на един град. Много са добрите примери, даже ще допълня, аз се връщам от Намюр, Белгия, където като заместник-председател на Комисията по европейски въпроси се срещнах с народни представители от всички държави и един огромен акцент в цялата ни програма, която беше свързана с европейските въпроси, беше именно и културното архитектурно наследство. Показаха ни белгийците стария град на Намюр, който е запазен изцяло с фасадите отвън на всяка една от тези сгради, като вътрешността, разбира се, вече е модерна, хотели, ресторанти, в зависимост от необходимостта, но се акцентираше много на това и нарочно цялото събитие беше изнесено извън Брюксел, в този малък и красив град, така че една европейска ценност е всъщност опазването на културното наследство.
И тук повдигнатите въпроси са значими, защото те имат и значимо финансово отражение. Тук трябва да направим един голям обществен дебат в Народното събрание, да въвлечем и Министерство на финансите и да видим по какъв начин действително може финансово да се подкрепят собствениците. Сред предложенията на сдружението са да има и, да кажем, намаление на данъците, които те плащат, да могат с, да кажем, това наследство, те да могат да покрият, да кажем, кредити, които имат и така държавата да започне да се грижи за него. Има различни начини, когато собственика не успява да се грижи добре за сградата, но при всички положения не трябва да допускаме, знаем и в Враца, където се намираме с вас в момента, какви прекрасни сгради са оградени с огради и така рушащи се изчакват своята съдба, за която ние се борим да бъде тяхното възстановяване, а не разрух. Така е, съгласен съм с вас и сме виждали десетки примери как собствениците на такива сгради просто финансово не могат да се справят с това, за да го приведат в някакъв добър вид. И то не само във Враца, а по цялата страна. Аз идвам от Видин, където пък там проблема е още по-сериозен с такива сгради. Знам, че предложенията са няколко, да акцентираме и върху другите, които са залегнали в предложенията. Да. Ние имаме три предложения. Три. Едното е това, за което казах. Mm-hmm. Другите две са за процеса, който да бъде олекотен. Фамозният член 84, там където трябва в Института по културно наследство да бъде съгласуван внесения проект от архитект, който ще се занимава с реставрацията на дадена къща. Mm-hmm. Предлагаме една олекотена процедура, казва се институцията на мълчаливото съгласие. В смисъл, като мине определения срок от закона и не е излезал резултата, да се смята, че е съгласувано, като контрола за този проект ще се извършва в общините, където се намира имота, по закона на ЗУТ трябва да бъде внесен този проект архитектурен, и да бъде съгласуван с експертен съвет, в който областната управа трябва да назначи експерти. Областната управа, държавата фактически, да назначи експерти с разрешение такова, което се нарича по член 165, специални експерти и местни инициативни групи, освен друго, които всъщност да дадат окончателното одобрение на този проект. Това е нашето предложение, за да може да бъде някакси улекотен този процес, който понякога трае години. Така е. Така е. И от тук насетне какво следва? Те вече са в парламента, тези предложения. Да, реално благодарение на тази изложба предложенията на сдружението бяха представени не само пред мен като народен представител, но и пред колегите. Всеки народен представител получи разпечатано писмените предложения, които предстои на обществено обсъждане заедно и с експерти от сектора, архитекти и прочие да бъдат обсъдени. Това, което е важно също да споменем, е, че много от мерките и в настоящия момент са залегнали в Закона за културно наследство. Въпросът е как се прилагат. Защото дори един пример, който всеки, който ни гледа, може да разбере, е да кажем, че към кмета и към общината би трябвало да има един обществен съвет, който да отговаря за това, да може да съветва, да повдига тези въпроси пред кметовете и това в момента го има в закона, но не се прилага. Тоест, дебата, който ние трябва да проведем, тъй като този закон е един от много често променяните, до каква степен е необходимо и кои от предложените промени е хубаво да се въведат и къде можем да подобрим прилагането на настоящите, защото третия пример, който госпожа Боюклиска така не успя още да ви представи, е свързан с регистъра и това, кои са реално тези сгради в една община, в една област. И тук принципно продължаваме промяната Демократична България, винаги сме стояли зад дигитализацията, а именно да може чрез регистъра
регистър да се следи абсолютно всичко налично, когато една сграда, да кажем, е в определено състояние, това да рефлектира, да може да се знае какъв е нейния статут, а не да се окаже след като е бутната, че тя всъщност е била с... историческо и културно значение. Така че тук трябва да обединим усилия и с изпълнителната власт, в която лежат ангажименти като електронното управление, с Министерство на туризма, изключително важно, тъй като това наблюдавах и аз в Белгия. Когато имаш един такъв стар град, част от модерния голям град, туристите отиват там. Там се влагат средствата, за да се поддържат, за да изглежда красиво, и има смисъл този диалог на национално ниво, междусекторно, междуинституционално, и благодарение на тази красива, смела, иновативна изложба, която направихме, отново стартира разговора по темата, и той няма да е кратък, има различни аспекти, но е важно, че го започваме сега и надявам се да има време този парламент да осмисли и да приеме най-добрите предложения, които са важни за всеки един от нас. Тоест предстои една сериозна дискусия в следващите месеци. Това, което разбрах и от госпожа Симеонова, т.е. вие предлагате един единен регистър, в който да са включени такива сгради. Да, това трябва всяка една община. Оказва се, че във Враца може би е направен такъв регистър, но не във всички общини, който да бъде свързан с имотния регистър и с кадастъра, което означава, че когато един човек тръгва да купува нещо, автоматично системата му съобщава какъв е този имот. Защото има един случай, в който ние сме го цитирали в нашето предложение, в Сливен. Така. Жена купува празна парцела, поземлен имот, влага средства да се направи проект и когато отива в общината за одобрение, се оказва, че е културен паметник. И там няма нито една тухла. И тя просто очудена. Как е възможно? Тоест е имало на мястото... Имало е, но нищо, но е, отдавна е изчезнало, но не е отписано от регистъра. И фактически се явяват, трябва да се започне един дълъг процес на отписване. За да няма подобни неща, каквито има, безспорно из цяла България, за да е наясно човека, който купува, какво купува, трябва да бъде обвързана списъка на културните паметници, на всички, с имотния регистър и с кадастъра. Това е едно третото ни предложение. Е доста резонно да се направи, защото да, примерът, който дадохте е пократителен. Представим си за тези хора какво е било. Добре. И като говорим за тази изложба, която се оказва инициатор на целият този диалог, нека да разкажем малко и за нея. Какво включваше всъщност, защото ние видяхме снимки. Да. Но все пак... Това е изложба, която е правена вече в Враца. Имаше голяма посещаемост и на нашия фестивал беше показана. Предизвика огромно, без да скромнича, интерес, да. Дори уредника, от който получих обратно изложбата, каза, че през цялата седмица са слизали депутати, чели са текстовете, снимали са с телефоните, което означава действително не само на откриването да са, а просто са отивали през цялата седмица. Това показва, че цялото ни общество се вълнува от тази тема. И много се радвам, че именно врачанските къщи са тези, които дадоха така в национален мащаб гласност, защото следейки пресата, откакто съм се върнала в България след моето пенсиониране от Испания, аз забелязвах, че има така протести от цялото общество, но никога не е изразено от цяло сдружение, каквото ние се явяваме рупор на това недоволство в хората. И именно на тази основа смятам, че нашето сдружение е искрата, която така в законов мащаб от най-високото място, което представлява България парламента, българския парламент, изказахме така, да се каже, гражданско недоволство по един елегантен начин. Така е. Тоест, запалихте искрата, за да тръгне огъня, както да, се казва. Да. И фактически ние показахме 23, всъщност, бяха платната.
Дължа да отбележа, че тази изложба я направихме с финансовата подкрепа на община Враца. Браво. От фонд Култура. Тогава спечелихме един проект и предполагам, че това са най-рентабилните пари, които е дала общината. Сигурен съм. Сигурен съм. Да, защото интелектуалният продукт, както знаем, е най-рентабилен от всичко. Така е. Да. Аз ви желая наистина да стигнете до края и след кратко време да си говорим отново в това студио какво сте постигнали всъщност. Много е важно и всъщност вашата роля на медиите, че обърнахте внимание въобще на тази тема, защото обществото ни, както каза и госпожа Боюклийска, се вълнува и се вълнува не само когато видим една рухнала къща или опожарена, както си спомняме фабриките в Пловдив. Трябва да реагираме превантивно. И това, че отделяме време за този разговор, че повдигаме темата, че задаваме въпросите, трябва ли, колко да финансира собственика, колко държавата, как да бъде уреден регистъра, съществува ли вече, ако съществува, защо не работи в 100% от случаите. Това са важните разговори, за които гори обществото ни. И тук се радвам, че показваме, че когато и народният представител активно работи с гражданското общество и гражданското общество проактивно повдига важните теми, тогава може да имаме резултати, които са наистина от национално значение. Дай Боже, ще следим. Само едно допълнение. Да. Вие знаете, че във Видин беше реставрирана синагогата. Така е. Да. Един прекрасен обект с прекрасна реставрация. Така. Прочетох, че само в периода откакто е открита на 5 септември до сега, туризма във Видин се е увеличил с 8000 туристи. Мога да го потвърдя от първа ръка. Така. Да. И всички тези средства влизат в икономиката на града, в хотелиерство, в ресторантьорство. Тоест, това е и от огромно економическо значение за всички нас. Така е, така е. И наистина се надявам, защото туризма е много важен, особено в такива региони като Враца, Винин също. Абсолютно. Наистина. Аз понеже съм живяла 26 години в едно много туристическо място, Канарските острови, мога да кажа, че това е страхотна индустрия. В Испания туризма е, може би, втората индустрия. Така че въобще не е за подценяване, просто трябва да си подредим къщичката, иначе имаме прекрасна природа, която допълнена с красотата на сградите, може да бъде една дестинация туристическа от много голямо значение. И съм сигурен, че ще се случи, стига да имаме желание и да сме постоянни, разбира се, да го направим това. Благодаря ви. Благодаря ви за този разговор. Сега се пренасяме към вашето работно място, към Народното събрание, където ще проследим. Днес трябва да бъдат изслушани няколко министри, включително и министърът на финансите Асен Василев. Прехвърляме се на живо, за да видим какво се случва там. Знаете, в 11 часа пък новите конституционни съдии от парламентарната квота ще положат и клетва. Ще проследим и това събитие. Сега обратно към парламента. На задържаните лица. В член 3, параграф 1, директивата предвижда, че на заподозрените към или обвиняемите се представя незабавно информация относно правото на достъп до адвокат, на безплатна правна консултация и условията за нейното получаване, правото на информация относно обвинението, правото на устен и писмен превод и правото да запазят мълчание с цел ефективно упражняване на процесуалните им права. Информацията по параграф 1 се предоставя устно или писмено на достъпен език, като се отчитат специфичните потребности на заподозрените или обвиняемите. Предложените изменения в НПК рефлектират и върху закона за ДАНС. В съответствие с член 4 на от директивата, с параграф 9 от проекта се въвежда декларация приложение по образец в ДАНС. По този начин лицата, задържани по специалните закони, ще имат правото да получат писмена декларация за правата си, като им се даде възможност да я прочетат и да я запазят през целия период на задържането. Чрез въвеждането на този унифициран документ ще се създадат достатъчно гаранции за правата на задържаните лица. Въз основа на провежденото обсъждане, комисията с 6 гласа за, без против и въздържал се, предлага на Народното събрание да приеме на първо гласуване Законопроекта за изменение и допълнение на Наказателно-процесуалният кодекс, № 49-302-01-55, в
внесен от Министерски съвет на 14 септември 2023 година. Благодаря. Това е доклада. Ако ми позволите една забележка, господин председател, и днес, както и вчера, четем в зала доклади от Комисията за контрол на службите, с което за пореден път доказваме, че тази комисия е работила абсолютно правилно и в съответствие с необходимостите на Народното събрание. Благодаря. Заповядайте, господин Тончев, да представите доклада на Комисията за прякото участие на гражданите и взаимодействието с гражданското общество. Благодаря, господин председател. Доклад за първо гласуване относно Законопроект за изменение и допълнение на Наказателно-процесуалния кодекс, номер 49-302-01-55, внесен от Министерски съвет на 14 септември 2023 година. На свое редовно заседание, проведено на 25 януари 2024 година, Комисията за пряко участие на гражданите и взаимодействието с гражданското общество обсъди посочения законопроект. На заседанието присъстваха представители от Министерството на правосъдието, господин Любомир Талев, директор дирекция Съвет по законодателство, господин Александър Стефанов, държавен експерт дирекция Съвет по законодателство, и госпожа Катя Панова, държавен експерт дирекция Международно правно сътрудничество и европейски въпроси. Законопроектът беше представен от господин Талев, който посочи, че основната цел на предложените разпоредби е пълното транспониране на изискванията на Директива 2012/13/ЕС на Европейския парламент и на Съвета от 22 май 2012 година относно правото на информация в наказателно производство. Той отбеляза, че в приложеното поле на директивата се включват не само обвиняемите, но и лицата, които не са привлечени като обвиняеми, а са задържани по подозрение за извършено престъпление от съответните оправомощени органи по националното законодателство. С предложенията за промени в параграф 1 от проекта се предвижда изрично правото на правна помощ на обвиняемия, както и правото да му бъде предоставена информация за условията за нейното получаване по реда на Закона за правната помощ, като информацията относно правата на обвиняемия следва да се предостави на разбираем език и по разбираем начин, след отчитане на специфичните му потребности. Господин Талев уточни, че във връзка с това, с заключителните разпоредби се предвиждат изменения в Закона за Министерство на вътрешните работи, Закона за митниците, Закона за военната полиция, както и в Закона за Държавна агенция национална сигурност, с оглед на еднаквото регламентиране на предоставянето на данъчни гаранции за защита на правата на задържаните лица. Той допълни, че за да бъдат отчетени в пълна степен стандартите на директивата и разпоредбите по член 4 от нея, се въвежда декларация, приложение по образец, посочените закони, с цел осигуряване на възможност лицата, които са задържани по специалните закони, да имат право да получат писмена декларация за правата си, като им се даде възможност да я прочитат и да я запазят през целия период на задържането. Господин Талев подчерта, че в отговор на изразени констатации от Европейската комисия за липса на достатъчно ясни разпоредби относно предоставянето на необходимата информация за задържаните лица, се въвежда изрично предоставянето на обвиняемия на неговия защитник на възможност за запознаване с доказателствата, въз основа на които се определя мярката за неотклонение задържане под стража, като по този начин се гарантира предоставянето на информация, която е необходима, за да могат те да подготвят защитата си и за да се гарантира справедливостта на производството. В този смисъл е от изключителна важност редът и условията за задържане да отчитат в пълна степен стандартите на директивата и да се въведат необходимите законодателни гаранции за защита на правата на задържаните лица. Друга промяна, която господин Талев посочи, е свързана с изпълнението на осъдителното решение на Европейския съд по правата на човека по делото Димитър Талев срещу България от 8 юни 2018 година, както и от доклади на правозащитни институции, европейски международни партньори на Република България. В заключение допълни, че високите изисквания на Директива 2012/13/ЕС налагат и промени, с които се предоставя възможност на свидетеля да се яви на разпит с адвокат, както и да се осигури присъствието на адвоката в случаи, когато свидетелят пожелая да има такъв по време на разпита. В хода на заседанието участие взе госпожа Надя Шабани, която представи становище от Обществения съвет, което се изразява принципната подкрепа за законопроекта. Тя подчерта, че между първо и второ гласуване следва някои разпоредби да бъдат прецизирани, като изрази готовността на членовете на Обществения съвет да подготвят конкретни предложения, които да бъдат обсъдени с народните представители.
След проведеното обсъждане и последвалото гласуване, Комисията за пряко участие на гражданите и взаимодействието с гражданското общество с 11 гласа за, 0 гласа против и 0 гласа въздържал се, предлага на Народното събрание да приеме на първо гласуване Законопроект за изменение и допълнение на Наказателно-процесуалния кодекс номер 49-302-01-55, внесен от Министерски съвет на 14 септември 2023 година. Благодаря. Благодаря ви, господин Тончев. Откривам дебатите по законопроекта. Заповядайте за изказване. Господин Петров, заповядайте. Благодаря, господин председател, дами и господа народни представители. На първо място, доколкото законопроектът визира и предоставянето на адвокатска защита, включително и чрез правна помощ, ще декларирам частни интереси, тъй като съм писан и в бюрото и предоставям такава. Както постъпихме и в правна комисия, ще подкрепим на първо гласуване този законопроект, внесен от Министерския съвет, поради няколко съображения. Считаме, че е целесообразно в член 55, алинея 1 от НПК да бъде посочено изрично правото на правна помощ на обвиняемия, както и информацията за нейното получаване, а също и предвиденото изрично посочено в член 122, алинея 2, възможността на свидетеля да се явява с адвокат на разпит и респективно да се консултира с адвокат. Това ще реши според нас доста проблеми, свързани с, да го кажа, по-свободното тълкуване на Наказателно-процесуалния кодекс от страна на разследващите и, разбирайте, доста проблеми с стриктното спазване на подобни указания, спуснати от наблюдаващия прокурор. Надявам се да съм правилно разбран. Считаме за положителна промяна и премахването на възможността в член 118 свидетели да бъдат оперативните служители на Министерство на вътрешните работи, провелите и наречените разузнавателни беседи по смисъл на закона за МВР в по-ранен етап с лица, впоследствие привлечени като обвиняеми. Доколкото в живота си аз лично нямам случай да съм подхождал безкритично и безрезервно към подобни свидетелски показания на оперативни служители. Не за друго, а защото никога не съм чел те да са в насока оневиняваща обвиняемия, респективно и подсъдимия. Наречете го къръщина, но ето тук има по-опитни процесуалисти от мен в тази зала да изгледат да споделят какъв е техния опит. Но наред с подкрепата, която ние ще дадем към този законопроект, не можем да не изразим и някои критики към него, които издават, поне според мен, че е писан от хора, които нямат пряк досег с провеждането на наказателното производство, поне в неговата досъдебна фаза. Така, например, посоченото право за запознаване с доказателствата, събрани до момента на разглеждане на искане от прокуратурата за постоянна мярка за неотклонение по член 64 от НПК, считам, че не може да бъде ограничено само до доказателствата, въз основа на които се определя мярката за неотклонение задържане по стража, а следва да бъде разширено до материалите, въз основа на които задържание е привлечен като обвиняем. Защо? Защото на първо място първата кумулативна предпоставка за вземане на постоянна мярка за неотклонение е именно наличието на обосновано предположение, че лицето е именно извършителя. Затова би следвало поне според мен защитата да има достъп и до материалите, които не подкрепят обвинението към конкретното лице, а напротив го оборват. На второ място, на този ранен етап до 72 часа от задържането на лицето, все още не е събран чак толкова голям обем от материали и аз питам в момента кой решава кои точно материали да бъдат предоставени на защитата, като такива свързани с мярката задържане под стража и с какво това променя и сегашното положение. С какво го подобрява? Според мен е с нищо. Има и трета предпоставка, която според мен вносителите от Министерски съвет зазнаят, защото не са работили този процес. След пълен анализ на всички материали по делото, защитника би могъл да ангажира в това производство по член 64 от НПК и доказателства, или когато понякога аз ги наричам контрадоказателства, защото макар и не често такива доказателства биват ангажирани и това производство по член 64 не се изчерпва само с пледуарията на страните. А има и четвърта предпоставка, да не говорим, че когато един адвокат е запознат с всички материали събрани до момента в съответното производство, той би могъл да направи една доста по-обоснована пледуария, защото някои хора говорим не само тук в пленарна зала, говорим и в съдебна зала. С цел да убедим съдебния състав в правотата на изложената от нас теза.
Всъщност това конкретно предложение за запознаване с ограничен кръг доказателства, поне според мен е приложимо повече на практика в следващия член 65, когато се иска промяна на една вече взета мярка. И тогава, с оглед на обстоятелството, че това е един много по-късен момент и са събрани вече един по-голям обем от доказателства, тогава би могло да се приложи, и той се прилага и по-настоящем, запознаването с тези доказателства, които имат отношение към мярката за неотклонение. Но не знам защо вносителите не са погледнали следващия член 65, където поне според мен би могло такова ограничение към кръга доказателства да намери място вместо член 64. На следващо място, по отношение на законодателната процедура по приемането на законопроекта, разгледах сайта на Народното събрание. Аз поне към момента не виждам становища от Висшия адвокатски съвет и от Националното бюро за правна помощ, макар че този законопроект визира работата на адвокатите по предоставянето на защита. Аз винаги съм призовавал Висшия адвокатски съвет да следи законодателните актове, които се внасят, законопроектите, и когато има такива, които са свързани с работата на адвокатите, да изразява становище. За това ще отправя искане към председателя на правна комисия, която е водещата комисия по този законопроект, да изиска становище както от Висшия адвокатски съвет, така и от Националното бюро за правна помощ. А и не само, считам, че както Министерството на вътрешните работи, както Националната следствена служба, както прокуратурата, следва да предоставят становища по този законопроект, доколкото визира и работата по разследването и даването на указания по разследването. А и не само, считам, че би следвало да бъдат изискани становища и от съдебните органи, които контролират законосъобразността на действията, които са извършени в фазите на наказателния процес, които са засегнати от тези промени. И на последно място, и с това приключвам, господин председател, вносителите са вкарани в текста на законопроекта. Аз преборих 3 броя обемни по текст декларации. Аз считам, че е необходимо да бъде усъвършенстван техния текст, ако те останат в текста на законопроекта и респективно в наказателно-процесуалния кодекс. Моето лично мнение е, че не трябва да усложняваме текста на НПК с такива обемни декларации. Аз считам, че тяхното наличие ще утежни НПК, а не от уточнението, което се прави в член 122, а именно, че свидетел има право да се яви със свидетел, доколкото подобна теза беше изявена на заседанието на правна комисия от Бойко Рашков. Считам, че по-големия проблем за НПК е наличието на тези изключително обемни по текст декларации, които поне според мен би трябвало да бъдат променени, ако ги оставим в текста на законопроекта, който поне според мен е ненужно. Благодаря ви. Благодаря, господин Петров. Има ли реплики? Не виждам. Други изказвания? Заповядайте, госпожо Рангов. Благодаря, господин председател. Уважаеми народни представители, от парламентарната група на ВЪЗРАЖДАНЕ сме подкрепили и ще подкрепяме всички добри инициативи, независимо дали те са такива на която и да било от останалите парламентарни групи или на Министерски съвет, каквато е настоящата с внесения законопроект за изменение и допълнение на Наказателно-процесуалния кодекс. Както каза и колегата Петров, отделно от качеството ни на народни представители, ние сме и адвокати, като такива имаме и моралното и законово призвание винаги да приветстваме всяко разширяване правата на физическите лица, още повече когато се касае до правото им на защита в наказателния процес. Непрецизна е техниката, която е ползвана в този законопроект. Очевидно показва едни теоретични постановки, които не се покриват с практиката в действителност. Това се вижда и от неправилната терминология, която използва този законопроект. Надяваме се на конструктивен диалог между първо и второ четене,
за да могат да бъдат изчистени тези неточности, които съществуват в предложението на Министерски съвет, така както се случи на първо четене в Правната комисия. Всъщност, това предложение е мотивирано с транспониране на една директива, която и с една санкция по едно осъдително на Европейския съд по правата на човека решение спрямо България. Това е решението Димитър Митев срещу България. В заключителния абзац обаче на това решение се извеждат и други две решения, които са изключения и са цитирани хипотези от тях. Това са решенията Симеонови срещу България и Брахим и други срещу Обединеното кралство. Сега, за тези, които тясно ще работим с тази материя, знам, че това ще представлява интерес, вие ще ги погледнете, но там не случайно се касае за едни изключителни хипотези, в които обществения интерес или особен род престъпления, каквото е тероризма, заради което е и делото Ибрахим и други срещу Обединеното кралство, следва да се намери онзи баланс между абсолютното конституционно гарантирано право на защита на всяко обвиняемо лице или подсъдим и обществения интерес. В тази посока също има какво да коментираме в Правна комисия. По отношение на самия законопроект, извън това, което каза колегата ми адвокат Петров, няма да приповтарям възраженията му, които аз също поддържам. Какво имам предвид за непрецизната техника? Коментира се в целия законопроект, че се гарантират правата на лица в стадиите на наказателното производство, а непрекъснато се използват арестувано и задържано лице. Сега стадиите на наказателното производство няма съмнение, че са две. Досъдебна и съдебна такава и лицата, които респективно участват по-отделно в тях, са само обвиняем и подсъдим. Така че има какво да се желае, но пак казвам, намеренията са добри и като такива ние ще ги подкрепим. Въпреки, че директивите се транспонират и дават основни насоки за правата, не бива да преписваме, особено с Google Translator, това, което пише в тях. Ще подкрепим законопроекта, като се надяваме на конструктивен диалог между първо и второ четене. Благодаря. Благодаря, госпожо Рангелова. Има ли реплика? Не виждам. Други изказвания? Заповядайте, господин Вълчев. Благодаря, господин председател. Ще споделя нашите бележки точно с идеята и с надеждата за конструктивен диалог между двете четения. Предложението за предоставяне на обвиняемия на всички доказателства, на които се основава искането за задържането му под стража, виждаме, че създава известно противоречие в правилата на наказателния процес и това е така, защото към момента на привличането на лицето като обвиняем, което предхожда искането по мярка, разследващия орган сега няма задължението да осигури възможност за запознаване с доказателствата, на които се основава привличането като обвиняем. Поради това с предложението по параграф 2 ще се създаде тази възможност само за една категория обвиняеми. Тези, за които се иска налагане на мярка за процесуална принуда за държане под стража. Ако обаче на обвиняемия не се взема никаква мярка за процесуална принуда или се определи друг вид такава мярка, подписка или гаранция, той ще може да се запознае с доказателствата по делото едва когато досъдебното производство стигне до етапа на предявяване на разследването. В мотивите на страница 31 на проекта се посочва, че това предложение е съответно на изискването по трета точка от директивата и както самия вносител посочва, тя изисква предоставяне на документите по конкретния случай, с които разполагат компетентните органи и които са съществени, подчертано за ефективно обжалване съгласно националното право на законосъобразността на ареста или задържането. Тоест, в случая самата директива задава един стандарт, който и в момента е възприет от НПК.
До етапа на предявяване на разследването, разследващият орган няма задължението да представя всички събрани доказателства. Затова предложението в тази част би следвало да се преосмисли по начин, който наистина да е съответен на установения в директивата минимален стандарт за правото на информация на наказателното производство. На следващо място, идеята на предложението в параграф 3, тя е ясна. Лицата, които са извършвали разузнавателна беседа с обвиняемия, да бъдат изключени от кръга на възможните свидетели в наказателното производство срещу този обвиняем. Изпълнението на тази идея, така описано за нас, не е юридически издържано, защото се предлага уредбата да се включва в член 118 алинея 2 на Наказателно-процесуалния кодекс, която визира участници в наказателното производство, независимо от тяхното процесуално качество. Разузнавателната беседа обаче не е процесуално действие по НПК, а способ за извършване на оперативно-издирвателна дейност по закона за МВР, т.е. извън процесуална дейност. И на това основание систематичното място на предложената уредба би трябвало да отиде в член 118, алинея 1, не както е предложена. Ще припомним историческия факт, че предложението на вносителя за участието на адвокат на свидетеля в наказателното производство е било предмет на обсъждане при създаването на действащия наказателен кодекс. Предложението за въвеждането е било тогава на народния представител Филип Димитров. Идеята е била модифицирана в действащия вариант консултация с адвокат, за да съответства на философията на българския наказателен процес. Защитникът на обвиняемия, респективно подсъдимия, е самостоятелна страна в процеса, има собствени процесуални права и задължения, наред с тези на неговия подзащитен. Предложението на вносителя не ни дава отговор на въпроса какво качество има адвоката на свидетеля сега, ако последният реши да се възползва от правото си да се яви с него на разпит. За този адвокат не може да се приложи по аналогия уредбата за защитника, защото свидетелят е само участник в процеса, а не субект на функцията по защита. Поради това, дори да се приеме предложението на вносителя, практическото приложение на тази уредба ще бъде различно само в една посока. Де-факто, адвокатът ще стои физически до свидетеля по време на разпита. А свидетелят ще може само да се консултира с него на място, а не да излиза от помещението, в което се провежда разпита му. Адвокатът пък от своя страна няма да може да участва по никакъв друг начин, защото НПК не съдържа уредба какво може и какво е длъжен да прави като адвокат на свидетел. Очевидна идеята да се въведе единен стандарт на декларацията, която задържаното лице подписва при задържането си от органите, които според действащото законодателство могат да задържат. Не става ясно обаче защо вносителят не предлага образец на тази декларация и като приложение към закона за МВР, въпреки че такава декларация се изисква по член 74 алинея 3. Не го казваме за яждане, просто не намираме отговора в сега действащата уредба. Иначе с всички тези бележки, по които се надяваме да работи между двете четения, нашата група ще подкрепи така предложения законопроект. Благодаря, господин Вълчев. Реплики има ли? Няма. Други изказвания? Господин Рашков, господин Балачев след това. Народното събрание следим и в емисията ни новини в 13.30 и 19.30. Това е към този момент. Така всъщност се разделяме за днес. Ще се видим отново в понеделник, точно в 8 часа. Тогава при нас ще бъде Николай Начев, когато той е човекът, който загуби изборите в Бойчиновци. И който всъщност е един от протестиращите по време на протестите в началото на седмицата срещу кмета Сретениев. С него ще говорим какво всъщност се случи в Бойчиновци и защо там има напрежение сред хората и се стигна чак до протести. Ще бъде интересно. Пишете ни и ни сигнализирайте на нашия имейл newstv.rm@gmail.com. Обаждайте се и на телефон 0876-240-340. Хубав уикенд и до понеделник! Добро утро, Северозапад! От 8